how this tastes. Like, and then I came up again, I took another parcel and I ate it. Remember that? Dneska, kato mamu právě jedno video, si posel a chydáku, a taká zehno parcel, i posel as dego, as i pompa. Привет! Отново съм аз. Споделям с вас нещо интересно, което ми се случи преди мъничко. Ми почукаха на вратата. И влезе една жена да ми засече нещата, които са консумирани от вчера. Аз не знаех, че тук така правят, но това е голям хотел и напълно разбираемо. Не е когато напускаш, а всеки ден явно. И аз си бях изпразнила техния хладилник с всички напитки и бях си сложила моите неща пред разваляне. Беше пълен с банани. И жената отвари, само вижда тези всичките банани. И аз тогава се вметнах, че не сме консумирали нищо. Защото аз тя мисля, че всичко сме изконсумирали. А това бяха само Red Bull и разни други такива такива кутийки. При което аз казах, не, погледнете в тези другите два шкафа са нещата, които ние не сме консумирали. Аз съм органик. Консумираме само биохрана. И тя казва, ако имате нужда от нещо, винаги може да не се обадите за съвет и да ви препоръчаме места, където искате да отидете. И аз казах, аз съм си намерила място, но ако евентуално може да ни предложите нещо, което да е органична храна, тъй като са много ресторанти в хотела, 3 плюс сервис в... Мисля, че са 3 ресторанта, различни, с различна тематика, плюс сервиса, който имат в стаята. И тя казва, и аз се попитах дали има нещо, което е органик, био. И тя казва, какво имате предвид? И аз казвам, плодове и зеленчуци в менюто. Можем да се ориентираме, но нямат органична продукция. И аз набързо тя, докато беше тук, отворих менюто, за да погледна, за да попитам да място човека. Но няма. Имаха само веган. Веган. И тогава пак я попитаха, имате ли веган органик? И тя каза, какво имате предвид? И аз казвам, ми нещо, което да е расло тук, нали, дошло от ферма, плодове и зеленчуци. Тя казва, имате предвид салати? Викам, да, аз виждам, че има... И аз когато и казах, че има веган опции, и тя каза, да, няма проблем, има салати. Трябва само да разгледаме. Това е начинът, по който комуникираме с хората на нивото. За тях веган храната, това са само салати. Да ядеш само салати, но както и да е. Тогава жената ме заговори от колко време сме така. До там не стигнахме, тъй като аз вече бях зачела менюто и намерих веган опция. И казах, ама вие имате тук имате чиста веган. И тя казва, да, ако искате салати. И аз си казах, но няма органично, нещо, което да е органично. Всъщност, жената ни беше много ясно какво е веган, освен салати, но така доста се поспяхме, защото, да, това са опциите. Това са опциите, за съжаление, в място, което е Уислър, е страхотно джанк от всякъде. Където бяхме горе на лифта на ски, лифтовете на най-горе на планината, навсякъде има хижи, те огромни билдингзите, не са дори хижи, където можеш да си поръчваш от вода, сервирана в чашка на Кока-Кола до Кока-Кола. Всичко е изпържено. Такава кухня сервира тук, но за хората, аз точно това минах специално с по-голямата ми дъщеря да обиколя и да й покажа, тъй като тя вече усещам как направо има... Наистина не знаеш какво да правиш с децата си при условие, че са заобиколени с такова нещо покрай тях, как ще има проблеми с социализацията след време. И Емия ми каза, мамо, не се притеснявам, аз такива неща въобще нали, не консумирам. За пържени неща имаше предвид, но аз бързо да ѝ покажа, че освен пържените менюта имат и супички, видях супа с броколи, имаха такива салатни, избор за салата или пък веган супичка. И казах, Мия, когато отидем на такива места, когато няма опции, компрометираме за това да не е органично на 100%, въпреки че това за мен е голям компромис, тъй като това тяло трябва после да го изчистим от всички неща, които са погълнати, пестицидите да не говорим и много други неща. Защо да даваме това на тялото си? Каква е ползата за това да храним тялото си с пестициди? Това не е храна. Но опции все пак съществуват и това са сурова салата, веган супа, ако искаме да се социализираме. Въпреки, че това за нас не е свързано с храната да се социализираш,
Но в повечето случаи си изправен в такива обстоятелства и нищо, което не е захар. Това пак го казах и на моята дъщеря днес, тъй като видях вода сервирана в чашки на Кока-Кола. Видях Кока-Кола навсякъде. Реклама, дори една от местата се казваше нещо си на Кока-Кола, като атракция. Да, такива неща да консумират хората до такава степен захар, било то в течната и форма, под формата на сокове от плодови сокове и разни други там кутийки с разни бъркочи, плодови или захарни, това нещо е легализирано. Абсолютно си е прието от обществото. Затова трябва да говорим на децата си, да показваме на децата си непрекъснато. Аз съм в 24 часа пуснат режим за това да обяснявам за децата на децата си и да ги обучавам. Какво е за нас храната и какво не е храната. Всъщност, едно основно правило е, когато консумираме нещо, което искаме да сложим нещо в нас, за да попитаме какво е това. Захар ли, мазнини ли са, има ли поне един минерал, витамин, някакъв нещо или е някакъв продукт с химичен продукт. Това е дошъл от лаборатория. Това е сега. Сега ще си направим чайче с ралито. Ралито изяде една ябълка и аз сега ще си отрежа ябълки. Ще направим една салата, която не знам дали ще успея да направя видео, тъй като моите хора ги чакам от черните писти да дойдат всеки момент. И ще ходим на басейна. Искаме така да сме по-оптимални, но тук ще сме още няколко дни. Така че ще направя още няколко включвания и разходки. Само не мога да ви предам чистия въздух. Това е. Оставям ви за сега и до съвсем скоро. Не забравяйте за движение на тялото. При условията, които сте, трябва да се намери начин. Ние, както сега сме си паркирали колата и смятаме да ходим тук до центъра, но на Уислър, ще използваме пешком. Никаква кола. Дори си мислех, ако ни се наложи да вземем някакъв пазар, има си шатали сервис, такъв, който да е превоз от самия хотел. До последно. И така ще направим пазар само с една чанта, което е също добро нещо. Това е. Оставам ви за сега и до съвсем скоро. Къска, че ви ме дия? Tu veux danser rendez-vous? Oui. Ok. След обеден снак, преди вечеря, преди зелената салата, след ски. Ще използвам за моята салата нещата, които са пред разваляне, но това са листата на ряпа и цвекло. Ще смеся с маруля, ще използвам лук и ряпа. С семена, мънклеща. Това ще бъде за вечеря. Към моята зелена основа от маруля, листата на ряпа и листата на цвекло. Най-вероятно ще добавя и това, което остане. Съм направила дресинг. Всъщност това се получи от ряпата с лук, оцет, ябълков непастеризиран суров оцет. Към него добавих куркума и джинджифил. Ето така се борим ние с ставни проблеми. Особено за хората, които страдат от артритни неща. Това е начинът. Джинджифил и куркума всеки ден. Това бори възпаленията в тялото, помага на тялото. Това е антиинфламаторна храна. Може да бъде в дресинг, може да бъде в блендирана в сутрешно смути. В случая може да се нареже на много ситно в салатата. Но аз съм в хотелската стая, не искам да ставам. Искам все пак да нещата да са максимално прибрани и максимално чисти. Затова направо в моя нутрибулет на дресинг. Ето така взимаме ние всеки ден нашата антивъзпалителна храна. Ето това се получи моят жълтеников оранжев дресинг. Което няма да добавям към салатата, ще изчакам когато се консумират нещата тогава. Тъй като моите хора още не са се прибрали от ски, чакам ги всеки момент. Дори видях Марея, си оставяше ските и всеки може да сложи колкото иска.
Няма да смесвам нищо, да обърквам за момента. Имаме разговор с Мия. Знак в хотелската стая. Тъй като днес видяхме за този огромен джанк от всякъде, ти как би... Мислиш, че това е много трудно за теб? Не знам, просто ще взема най-доброто нещо, което е там. Кое е най-доброто за теб? Имаше напитки, които бяха всякакви цветове. Вода. Добре. Имаше разни... Чай. И чай. Въпреки, че трябва да е органичен все пак. Не знаеш от какви пакетчета. Може тези пакетчета да имат вътре в тях, нали? Други прахчета. Никога не знаеш какво е в прахчето, мамо. Задължително чайове и такива неща трябва да са ти органични треви. Добре, и друго, какво би могла да си поръчиш, ако си примерно с приятели и трябва да се социализираш? То не точно, ми си гладен, си чуриш какво? Ами, най-добрата супа. Най-добрата супа от коя? Зеленчуци, може би, грудкови неща. Тоест, тръгваме с веган храната, дори да не е сурова и органична, поне да е веган. В най-добрия случай да е органичен веган и в най-добрия случай да е суров органичен веган. Когато сме навън, нали, мамо, задължително. Ако искаме да сме здрави, да работим за себе си. И още какво ми направи, какво друго ти направи впечатление? Колко много захар се пие? Под формата на какво? Всичко. Да. И захар се консумира под формата на тези неща, които си слагат от машините, като сосес. Те какви са, не знам. Всичко, което можеш да сложиш, като излизаха като ice cream, излизаха от машините и си подправяха нещата. Как се казват тези неща? Като кетчуп? Да, само че бяха много сосове. Такива неща консумирах ли си? Не. Ние сме на разходка и не знаем къде да влезем. Какво са тези шапки? Окей, излизаме навън. Шато Фелмо в Уислър. Upper Village. Споделям с вас моята разходка около хотела. А, не знам колко е. Не е много голяма разходка, но така се забавляваме ние. Гледаме за ски, за екипировка, за нови якета и панталони. Тъй като дрехите тук, които са специфични, са си живо инвестиране. Трябва да намериш не само най-добрата цена, но и дрехите, които наистина ти вършат работа. Чист въздух, движение на тялото. Мога да кажа, че ние се чувстваме много добре, въпреки че цял ден бяхме на ски от 9 до... Ние се срали до 2.15, Мерея и моя мъж до 4, без никаква мускулна треска. Момент, Мия, това е когато си на сурова храна, тялото се възстановява много бързо, дори още не сме си изконсумирали джинджифила и куркумата, но и това ще направим. Ние трябва да видим и какъв ти е размер, ама. Ските не са ли малко широки за теб? Наистина всичко изглежда страхотно. Вау, страхотно. Да, мамо. Аз
Да, харесвам. Вчера, когато дойдохме тук и дърветата бяха със светлини, спомниш ли си, Мия? Да, още са. Да. Беше много красиво. Сега всичко е тъмен сняг. Минус 3 градуса е, Мия. Супер! Точно под нас. О, вау! Не знам какво да чеш. Това, което пише, мамо. Holy crap! I don't know! Да, от тази секция може да е само holy crap. Този е по-добър. С елда и чия. Интересното е само, че винаги имат олиота в тях. Всичко това нещо е направено с олио. Да, не се струва малко. Не даваш такава цена за олио. Да. Намираме органични ябълки. Това е нашия щанд под нещото си. Намираме органични ябълки, органична продукция. Което е добро. Сега ще се вземем ябълки. Намираме още нещо, което не е сертифицирано органично. Но това са барчета, които са добре комбинирани с сурови плодови барчета. Плод с кашу. Ако вече умираме, умираме. И органично кокосово мляко. Браво! Намираме неща, които можем да си вземем. И ябълки. Аз какво намирам за себе си? Ето на такива места можем да търсим, може да намерим нещо интересно. Мия, погледни какво намерих, нещо интересно. Органичен бленд за чай с хора с менструални и хормонални проблеми. Опитвам се да хвана съставките. Това са съставките. Вау! Включително коприва. Разглеждаме се. Това е чай. Който има и... Аз казвам на Мия, че има кейн шугър, има захар. Има ли тръстипов захар? Има. Виж само колко съставки. Ще има, има да. Ама виж колко захар има. Мия. 20 грама. Не, мама, не мерси. Органичен течна захар. И надолу са други хотелчета, може би. Нямам идея. Какво е? Идвам. Значи този пазар можем да излезем с ябълки и чай за хормонални смущения. Надявам се да ви харесват видеото и да ви развеселяват, защото при нас е купон. Ние сега се прибираме за нашата салата, която е готова с бобче, с лещичка. Такива все полезни неща, с ядки, за по-добра минерализация и полезни мазнини. И след това на басейна, на топлата вода, да разпуснем мускулите. И така, антиинфламаторна храна. И условия за разпускане на тялото. Пълна почивка. И утре отново на ски. Ставане рано сутрин за ски. Нямаме друга опция за тези, които искам да се останем в леглото. Това е от мен и да се оставим скоро. Ходим в другата част на хотела.
Колко интересни неща виждаме тук. Хубавото, че е направено от натурални материи. Но като всяко шато си е стар хотел. Търсим нашата стая. И съм отгрешна. И нашата вечеря от салата. Салата в хотелската стая. Нещо, което направихме, поръчахме си само да не донесат големи салатни чинии.